И здравейте, аз съм Максплеса, това е следващият ми клип, а този клип е на Minecraft Mod Survival. Махнал съм читните неща, даже докато махнах ги и след това, докато правих това един на зомби ме уби. Тук съм си седнал дестинацията кон, защото си намерих коня и му служих. Съответно, броните ходих да купая, но след това умрях. Пате. Също така добавил съм още доста модове и един от тях е този. Убил съм пеперуда, зомби и това са. Вижте какъв е ефектът. Опа. Те могат да летат. Нали? Но не. Сега защо не може да го смена с човек? Нека се бъркам как се сменя. Ето Макс Крафт. И съответно съм човек. Но опа. Знам как се изхвърлих тези емералди. Сега да стана на пеперуда. Да видим дали ще стане. Защо? Не знам защо не мога да лета. Нещо се е бъгнало. Гаден бъг. Да си бъда Max Place. Аз съм човек. Сега да не се стрелям много в пустинята, защото в пустинята има какво ли не. Паяци, мисля, от едни големи червени. Там мисля точно паяк ме уби. Не съм много сигурен. Какво е това? Припих се. Защо това дърво е подпалено? Всъщност е тук някъде умрях. Разхождах се да изгаса пожарти. Какво става? За Бога, ще убия тези... Каквото и да са овце. Между другото може да видите демидж индикаторът ми. Но, не. Аз станах овца. Между другото, да съм добавил lots of food за на 6-4. Човек. Сега. Смятам да събера малко кабелстона и между другото нацепих малко от това дърво. Сега крафтинг тейбъл. Сега. Айде на айрон кирка да си направя. Ще събера материали за печка. Между другото, ще добавя модът към салеги. Смятам и по-нататък да се направя броня. Имам предвид след още 2-3 епизода. Между другото, никога не правите тези мравки. Защото те ви трансформират в друг свят, в който е The King. А The King е едно от най-силните чудовища изобщо в целия Майнкрафт и всички модове. Така че не го правете. Въпреки че има и по-силни чудовища от него, които не знам как се намират The Queen.
Окей, имам достатъчно материали, мисля, за печка. Всъщност имам точно колкото за една печка. Окей, обаче нямам кол. В тези гадни... Каквото са там. Друг какво са. Окей. Просто ще изчакам това да ми се изпече и ще видя какво мога да си крафтна с него. И ще продължа нататък. Саут. Окей, да видим дали може да се крафтва нещо с това. Едва ли ще може. Много не съм запознат с мода и не съм сигурен какво точно се използват всички неща. Окей. Тук има още доста неща съм добавил, както виждате. Окей, им чувство, че те мравки ме преследват. Усетих се на какво могат да се правят. Но. Окей, доста им вече. Мисля, че... Добре, стига повече. Няма смисъл да печа. Мисля. Окей. Накъде да тръгна? Ей, това блокче ще не трябва. Това е някакво спаунер на мравки. Между другото, вижте бъгнатият ми демидж индикатор отгоре. Показва само животното, не показва колко демидж е или нещо друго. Ей, какво са тея? А ти какво си? О, крокодил. Окей. Опа. Сега си представям както се бие с крокодила и някакво животно друго да му нападне. Окей. На къде да потегля обаче? Това е така. О, безкрайна пустиня, но. Предпочитам това. Сметам да се заселвам след и този байом. Ще избегна тези крокодили. Имам достатъчно неща, за да си направя едно легло. Обаче не знам, защо винаги като снимам с Fraps, а не с Bandicam. И с Fraps ми зареждат чънкове. Няма си представя защо е така. Ето с Fraps. Уоу! От началото на клипа вече 2 пъти ми лагва. Това е лошо. Доста лошо. Всъщност на Fraps почти никога не ми са зареждали чънкове на Mod Survival, когато съм снимал. Както и на Hunger Games. Като се замисля, доста рядко ми зареждат чънкове на мен. Даже почти никога, когато не съм снимал, не са ми зареждали. Само един път, 2 пъти, 3 пъти. Окей, а сега просто си се шля в тази пустиня и нищо не постигам. Окей, тази руда съм я виждал и преди. Тя е някаква руда просто. Да си нямам представа пак какво е. Добре, трябва да намеря нещо. Ма какво не... Окей. След този байом, като го кол. Като мина този байом, веднага ще живея в следващия, какъвто и да е. Освен ако е пустинен, няма само... Ако е пустинен, няма да живея, ако е някакъв друг, ще живея.
Зато баем да си каже безкрайно. О, виждате ли го това? Там, къде е само, че... Ой, стига. Ох, пребих се. Докато зумвах. Това сокол ли е? Май не. Вече не е сокол. Или онова си не виждаше тези звуци. Ето. Не чувствам, че те могат да... Ето, те могат да ми направят нещо. Просто ще ги заобиколя. Бре, какво е това? Много странно ми изглежда. Това може да е спанер. What? Ох. Окей, за пръв път виждам такъв спаунер. Това сигурно е някакъв бък. Дори си нямам представа как да го взема. Дали ако мина от другата страна? От тази страна трябва да го взема. Ой, намирам втори спаунер. Тук ми се струва, че има много спаунери. О, това е спаунер на паяци. Ой, намирам... инвентара ми е пълен. Това, не ми трябва това. Това... втора диамантена хорсброня. Вече не. Какво е това там? Някаква руда. Така за ми рудата. Гъбите не ти трябват. Бъгнато кладенче. Окей, чула съм, че по тези кладенци имало нещо. Глави май. Един приятел, по-точно бях чувал за глави. Но всъщност доста попътувахме. Това беше от мен. Аз бях Max Plays. До новия харесва епизодът и харесайте, коментирайте и